Започва нещо издание на Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега, новата седмица статия с първата тема. При нас е Йордан Генов, който е изпълнителен директор на Моите пари консулт. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Радвам се, че сте тук. При нас има информационен повод, едно събитие, което организирате през тази седмица, но като за начало няколко думи за Моите пари консулт. Моите пари консулт е консултантската услуга към сайта Моите пари. За вашите зрители, които не са посещавали сайта, ще кажа, че това е сайт, на който те могат да влязат и безплатно и безпристрастно да сравнят оферти на депозити по банки, например, кредити за ипотека или пък потребителски кредити. Също така на сайта на Моите пари ние често публикуваме и анализи и съвети към крайни физически лица. Моите пари консулт е офлайн услугата към сайта Моите пари. Това е екипът от консултанти, които помагат на крайни клиенти по въпроси, свързани с личните финанси. Тези крайни клиенти, те ви търсят, вие ги търсите, как става комуникацията всъщност с вашите клиенти? Ние сме доста проактивни. Ние правим много често семинари в компании, в които провеждаме така наречените работилници за лични финанси. Там помагаме на хората, които посещават тези работилници, да направят първи стъпки в правилното управление на личните финанси. Съответно, ако решат, те могат да продължат да работят с нас. Отделно има и клиенти, които просто се обаждат, провокирани от някой анализ, от някоя статия на сайта на моитепари.bg и тогава правят връзка с нас и задават своя въпрос. Как оценявате нивото на финансова грамотност у нас? Подобрява ли се то? Често се споменава факта, че тук у нас има сериозно количество пари, които се държат на депозит, което, разбира се, в някакви ситуации може да бъде плюс, обаче в други може да бъде и минус. Да. Наистина депозитите продължават да нарастват в българските банки, вече са над 53 милиона по последни статистики. За да говорим за ниво на финансова грамотност, аз първо бих искал да кажа какво разбирам под финансова грамотност, защото много хора влагат различен смисъл в финансовата грамотност. За някои това са просто хора, които не държат парите си на депозита, се опитват да търсят по-висока доходност. За мен лично обаче финансовата грамотност по-скоро е правилно управление на парите и насочването на личните финанси към важните неща за нас, към нещата, които ще ни направят щастливи и които ще ни дадат удовлетворение. Общо взето да постигнем целите си с тези пари. Така че, ако хората заделят пари, макар и в депозити, и знаят защо ги заделят, имат ясна и конкретна цел, за мен това е един знак за повишена финансова грамотност. Въпросът е да знаем защо правим. Абсолютно. Всичко минава от там. Споменах в началото едно събитие, което ви организирате. Кога ще бъде той? Всъщност какво представлява това събитие? Сега ще организираме Експо Моите пари, идния уикенд на 16 и 17 ноември в Новотел София. Това ще са два пълни дни изцяло за въпроси, свързани с личните финанси. Ще имаме 12 презентации от водещи експерти, които ще бъдат разделени в 4 панелни дискусии. Ще имаме панелна дискусия на тема финансова интелигентност. Там ще говорим за финансово планиране, за застраховане. Ще имаме дискусия за недвижимите имоти, какви са тенденциите, как се очаква да вървят цените на пазара на недвижимите имоти, какви са въпросите, свързани с кредитирането на недвижими имоти. Това е в първия ден на събитието. Да. Втория ден ще имаме сесия за дългосрочни инвестиции и спестявания и след това за финтех и иновации. По-скоро ориентирано към хора, които имат финансови познания или става и за хора, които те първо стъпват в тази материя? Бих казал, че ще има по нещо за всеки, защото ние така сме структурирали събитието, че да започнем от наистина панела с финансова интелигентност, да зададем рамката, откъде хората трябва да започнат да планират личните си финанси и след това ще отидем вече и в повече детайли, как да подберем, например, акции на компании. Ще има работилница, не съм споменал още, че в следобедите на събитието панелните дискусии ще бъдат сутринта до обяд, а следобедите ще има работилници, които ще са съвсем практически настроени и една от тези работилници е да се определи рисковия профил на всеки участник на събитието. Като работилници разбираме мини-класове по отделни тематики, по отделни направления. Точно така, всъщност участниците в събитието ще бъдат разделени на по-малки групи и паралелно ще вървят няколко работилници в следобедите.
за трета по една година правите това събитие. Как се различава то всъщност спрямо предишните две издания? Точно така. За трета поредна година правим събитието. Основната разлика са именно тези работилници. Всички сме присъствали на събития, които са така основно изградени от презентации и панелни дискусии. Да. Те често са много полезни. Аз също съм присъствал на много добри такива събития. Но това, което забелязваме, че често не остава време за въпроси от посетителите на събитието, или пък много хора се срамуват да зададат своя въпрос. Да, честа просто се претупва понякога, факт. Да, да. По време на тези работилници, тъй като хората ще бъдат в по-малки групи, и мислим, че по този начин ще можем да наистина да достигнем до техните въпроси, които са важни за тях. Какъв е смисъл всъщност за едно подобно събитие? От тази гледна точка, ако го погледнем, цялата тази информация, която ще бъде обсъдена, в разпилявите. Разбира се, има и в дигиталното пространство, вероятно огромна част от нея, тя присъства и във вашия сайт Моите пари. Защо това нещо трябва да се случи под формата на събитие и живия контакт, колко е важен всъщност? Живия контакт със сигурност е много важен. За мен всеки човек, който заплати билет и дойде на това събитие, вече е една идея по-близко към това да започне да прави действия, свързани с личните си финанси, защото иначе наистина информация по всякакви теми можем да намерим напълно безплатно вече в днешно време навсякъде, но въпросът е човек да направи първа стъпка към целите си. И всички наши цели общо взето имат някакво финансово измерение. Така е. Такъв е светът, в който живеем. Така че хората, които дойдат на това събитие, наистина според мен ще са едни хора, които са вече мотивирани да заделят правилно парите си и да постигат целите си. Как казвате, първа стъпка към това, изобщо ние да се насочиме към някакво дефиниране на цели, естествено в последствие и да се тръгне в тяхното изпълнение. Как се прави тази първа стъпка обаче? Защото има много хора, които, разбира се, имат и доста реални аргументи, имам ниски доходи, изкарвам малко пари, няма как да започна да заделям, при положение, че аз едвам си покривам сметките и нуждите, които имам към настоящия момент. Как се отговаря на подобен човек? Абсолютно, да. А за мен лично първата стъпка е да се абстрахираме от това колко пари печелим, какви са нашите разходи и да си зададем въпроса какво искаме да имаме в нашия живот, какво искаме да постигнем. Това е един въпрос, който може да бъде много абстрактен. Да. Ние обикновено в консултациите, които правим с нашите клиенти, когато задаваме този въпрос, караме хората да не мислят за финансовото измерение на техните цели. След това, вече когато помислим какъв живот искаме да имаме, ние можем да измерим, ние финансовите консултанти имам предвид, какви спестявания са нужни, какъв фонд трябва да се натрупа за всяка цел. И чак тогава вече започваме да анализираме нетното състояние на съответния човек, какви активи притежава той, има ли някакви заеми, които да. Трябва да върне и съответно колко може да спестява на месец, за да постигне тези цели. Тогава вече си проличава наистина дали тези цели са постижими или не. Ако не са постижими, ще трябва човек да ги отложи във времето или да направи нещо, така че да може да спестява повече пари. Кой е този аргумент, който използват хората, освен, разбира се, имам ниски доходи, който ги кара да не започнат да гледат в тази насока? Какво ги притеснява друго хората? Mm-hmm. Изобщо, за да се тръгне в посока някакъв вид спестяване или инвестиране вече в някакъв разбира се, по-късен етап, когато хората вече имат и малко повече компетенции, най-вероятно. Да. Моето лично впечатление е, че хората са доста объркани, когато става въпрос за личните финанси. Именно това, според мен, е и основната причина, основната част от спестяванията да са депозити. Хората, които срещаме, много често ни казват: да, искам да направя нещо свързано с личните си финанси, знам, че е време вече да помисля за бъдещето си, за пенсионна цел дори, как да заделям правилно, за да си закупя жилище с голямо самоучастие. Хората са наистина объркани и те не знаят откъде да започнат. Именно заради това на събитието Експо Моите пари идната събота ние ще започнем с панела за финансова интелигентност и финансово планиране. Там ще представим стъпка по стъпка как хората да подходят към личните си финанси, за да са спокойни, че са на прав път. По отношение на инвестициите, има ли единен механизъм, единен ключ, който може да използваме при всеки един човек и той да се работи? Категорично не. Със сигурност инвестициите са нещо, което трябва да бъде различно за всеки човек. Първо, ние сме всички различни като хора. Второ, целите ни са различни. Тези две неща
целите, които искаме да постигнем и нашия профил, общо взето този рисков профил, който споменах по-рано, нашата толерантност към риск, трябва да определят кои са най-подходящите за нас финансови инструменти. В противен случай, ако човек се подведе по познати, по близки, които му кажат, има тук една страхотна инвестиция, сложи там парите си, защото това често се случва. Най-вероятно. Това се случва, да, много често. Тогава човек, не разбирайки в какво се въвлича, може да постигне много неприятни резултати. Всъщност в една такава среда, ако разглеждаме сега, пазарите са на изключително високи нива, инвестициите в имоти също излизат доста скъпо, тъй като имотите, особено в столицата, пък и не само в България, като цяло покачват своите цени. Какъв е правилният подход? Има ли всъщност инвестиция, която вие бихте могли да препоръчате към настоящия момент? Да. Ами, отново ще повторя, че инвестицията зависи изцяло от човека, за който говорим. Да, вие сте прави, че наистина имотите остават предпочитана инвестиция за българина. Не мога да се ангажирам с конкретна препоръка. В момента, ако наистина кажем, че сме в края на икономическия цикъл, много инвеститори се така насочват към активи, които се считат за убежище, да, в такива времена. Такъв пример за актив е златото, например. По отношение, разбира се, на подхода ви към тези хора, които ще дойдат на събитието, те какво допълнително ще получат както информация? Разбира се, доколко има и компании от България, които също ви партнират в това начинание? Да. Наистина, освен нашият екип Моите пари консулт, имаме още поне 5-6 партньора. Има две управляващи дружества, които ще представят конкретни решения. Ще имат работилници. Едната работилница ще бъде за това как да подберем акциите, да, на различни компании. Другата работилница ще бъде за изграждане на портфолио и за тестване на рисковия профил. Това вече профил. С хора с така малко по-сериозни компетенции, може би, да, в сферата. Точно така. Имаме и партньори, които ще са от застраховането и ще покажат на посетителите как да подходят към своите застрахователни нужди, защото те също са много важни. Когато говорим за цели и постигане на дългосрочни цели, трябва да сме наясно, че живота е непредсказуем, случват се различни неща и има неща, които могат да ни отклонят от целите. Точно за тези неща са и застрахователните продукти. Кои всъщност, като казват отклоняване на целите, всъщност кои са най-честите грешки, които се допускат? Да кажем, идва при вас някой човек, който има доброто желание да започне да спестява, той има някаква цел, която е с сериозен хоризонт, има план в неговата глава горе-долу как да бъде постигнат. Вие, разбира се, помагате в тази насока. Коя е грешката, която той евентуално би могъл да допусне в целия този период? Най-честата грешка, според мен, която допускат хората, е да не останат фокусирани върху своите цели, а по-скоро да тръгнат да гонят по-висока доходност. Нашия съвет винаги е хората първо да се обърнат към себе си, кое наистина е важно за тях, да постигнат своята цел, която може да бъде след 10-20 години. Всъщност тогава е важно каква ще бъде стойността на тяхната инвестиция, а не в сегашния момент. Много хора обаче просто така под влияние на емоцията, може би защото пазарите са волатилни, има моменти, в които ние печелим много пари, има моменти, в които ние губим много пари. Това са точно моментите, които са доста така опасни, с висок емоционален заряд и тогава много е важно хората да останат с ясен фокус върху своите ценности и своите дългосрочни цели. Ако те останат с този фокус, считам, че е много по-вероятно да постигнат и целите си. Апетита обаче идва с ядането и когато човек е минал на следващото ниво, и най-вероятно има и желанието да мине на още по-високо ниво. Така е. Точно заради това, тъй като всеки е наистина много силно емоционално вързан със своите пари, е добре да има и финансов консултант, който може и да не е някакъв супер гуру, но той поне няма... Да го държи на земята. Да, той поне го държи на земята и няма тази емоционална обвързаност с парите на човек. Всъщност в България има една група от хора, която за огромно щастие става все по-голяма. Хора, които са най-вече от, да кажем, техническите направления, IT сектори и така нататък, които разполагат с сериозни възнаграждения, дано разбира се да стават и още по-сериозни. Тези хора какво отношение имат? Защото това до голяма степен са млади хора, да кажем в категория до 35 години. Те какво отношение имат към парите в смисъл бъдещето на собствените си пари? Защото
Така, моите лични наблюдения и впечатления са, че изобщо това поколение, което и аз попадам в него, има малко по-странно отношение към парите и някакси фокуса към бъдещето не е чак толкова сериозен. Да. Ами, има всякакви хора, бих казал. Наистина има хора, както вие споменавате, които считат, че вече разполагайки с много финанси, това ще продължи така да е безкрайно, да. Нали, живота от тук насетне е уреден, всичко ще бъде окей. Okay. Има и хора обаче, които наистина осъзнават, това са вече обикновено хората, които са семейни, може би имат дечица вече, това са хората, които вече ясно са осъзнали, че трябва да помислят и за бъдещето, трябва да помислят и за децата си и макар, че така те имат вече високи доходи и могат да заделят средства, те са наясно, че трябва да направят нещо, трябва да структурират бюджета си, да вкарат ред в личните си финанси, за да постигнат целите си. Тоест, можем да кажем, че има всякакъв тип хора. Абсолютно. Не може да генерализираме. Абсолютно, в не може. Да. Още веднъж за финал да кажем, събитието ще се проведе кога? Събитието ще се проведе този уикенд на 16-17 ноември в Новотел София. Призовавам всички ваши зрители да си закупят билет, точно така, който има желание. Убеден съм, че ще останат доволни. Йордан Генов, изпълнителен директор на моите пари консултни гостове. Една кратка пауза и след малко ще ходим към следващата тема.